Здравейте, ние сме на мястото, където голяма горила и роботите се борят. Няма да победиш. Ти няма да победиш. Аз управлявам робота. Ще изстрелям лазер от очите си. Аз слънче, хубавичък, аз бучкам, бум! Роботът ми, аз маничък, бучкам. И малкото роботче победи. Ние сме от мястото, където динозавър и Тирекс и Трицераптос ще се борят. Отиваме по-нагоре, за да не нападне птеродактила. И изглежда, че Трицераптоса бойди. Но какво? Птеродактила вдига Трицераптоса. И го няма. Трицераптоса изчезна. Франки! Франкенщайн победи птеродактила. И той е победител. Но какво? Горилото не слезе. Менско чудовище. Ще се опитам да го сряза с мечта си. Не, хвана ме, има стъпка. Останали само аз. Дълчи ме. Отборът на моя лоб седи, защото той крилата ми няма да мълча. И център. Я. Карахме. Сега е наш център. Вуду. И последния гол. Извънте ми, моля ви, защитете ми яйцата. Моля ви. Ще ги защитим. Помощ! Ети, ти остана сам. Толкова време. Благодаря ти, Ети. Какво искаш за това домодело? Искаш малко да ти стане топло? Яйцата ми са добре.